господин Акрапов, честита победа, коментара ви за мача. Беше много трудно, знали сме да че Поморие да бъде мотивирано против нас. Стартували сме малките лоше у мач, терен беше клизав. Играчи требали достатъчно време да се навикну на игру, а ми след това сме контролирали мач, имали последна топка, имали пал положения. А ми секогаш беше опасно, кога е 0-0, мораш да чекаш до край. Не беше сигурна победа и така, ми заслужено продължаваме дали в следеща рунда и доволен съм са играчите, како се показали. Мислите ли, че с оглед на съперника, това, че от втора лига, може и да е имало подценяване у вашите играчи? Не, подценяване не беше от моите играчи, просто така променили сме на 6 позиция и треба достатъчно време да се навикну едни на друге. Неки играчи не са играли никако, неки се връщали назад след контузия, така да доволен съм са начин на стил, как са приступили игри и продължаваме дали. Какви са целите на Локомотив конкретно в турнира за Купата на България? Конкретно казал съм, вземамо всеки меч сериозно, искамо на всеки меч да продължаваме дали и ще видим колко е възможно. Благодаря. Мерси. Успех.